Здравейте, аз съм Димитър Рачков. Аз съм Васил Василев Зуека. И аз, Димитър Рачков и Васил Василев Зуека, харесваме българските народни танци. И ще много ги танцуваме. А, така, за да докажем това, ще покажем кратка 3-часова ръченица. И... Хоп! Ръци, семьо, шо те гази! А ти ми си шо? Хайде!